Краят ще е според делата им. Всеки, който върви целеустремено и възвишено срещу Бога, ще бъде заличен от света без спомен за него. Краят на всеки ще се определи от действията му, които той е извършил. И няма да остане ни един ненаказан човек, повярвайте ме. Всеки, който се изправя срещу Бога, го очаква погибел. Ще разгледаме как жената на цар Ахав Язавел умира след безкрайните си безчинства и гнусоти. Четвърто царе, 9 глава от 33 до 37 стих. А той им каза: изхвърлете я. Те изхвърлиха и кръвта й бризна по стената и по конете и я стъпкаха. И дойде Иуй и яде, пи и каза: намерете оная проклетница и я погребете, понеже е царска дъщеря. Отидоха да я погребат, ала от нея не намериха нищо, само череп, нозе и китки от ръцете. Върнаха се и му обадиха, и той каза: такова беше словото на Господа, което той изрече чрез раба си тесвитеца Илия, думайки: Язавелиния труп, щат прасета да издат на псета да издат на израелското поле. Язавеления труп ще бъде на израелското поле като тор на нивата. Никой не ще каже: това е Язавел. Тотално заличена. Много внимавайте да не се окажете от страната срещу Бог. Много внимавайте срещу кого заставате, защото не знаете този човек Божий ли е. И така да тръгнете директно срещу Бог. Защото краят ще е според делата им.